И зрете, ние се върнахме. Аз се възродих. Да, той се възроди. И малко сме така, направили сме си Iron шлем. Аз съм се направил той Full Set Iron, дето в епизоди, в тея втори епизод мисля, че беше, забрахме доста Iron и сега този епизод ще видите. Аре, 22 имаме. И Давам го честа. в момента излизаме на бял свят да събираме дърва. Абе, чакай бе, човек, то те ще ни сгрифа да направи някакъв рез. Брат, няма да ни сгрифа. А аз ще направя, ако трябва. Брат, омага, пак минали, бе? Ама, това е ваше богатството. Коста, тук ние ли сме късметли или... Не знам. Бог ни е накара да сме късметли, честно. Малко не е било с бъдиците. Още колец. И така, кара да излизаме на бял свят. Защото тук няма да ни намерят никъде. Това каква секретна мина, брат, нали? То ние сме почти на белия свят. Хаки, човек, 2 мини. Ама секретник, бая секрет, няма хаки. О, това е клей ли? 44 торча имам. Намерих клей и тръгвам да го чупя с... как казваш? Лопата. С Кирка. пикса. С кирк. Пикекс. С кирк. Да, кирк. Тук няма никой, ако има някой ще го перем. До пералната ще го пъхнем и ще го перем. Айде, да събираме дърво. Да чуете защо мляскам, ям вафли. И така аз събирам... това си ти, брат! Аз към който стригвам да го бия, това си бил ти! За малко да те ударя, брат, само скашам. Викам, кутус, бе! не ми край да го. И тези дърва ни трябва за чест рума. Аз съм... то стана тъмно. Брат, то с времето изведнъж се автоматично става тъмно, бе. Абе, то админа го прави, хостера. Хора, чата според мен явно много ви пречи, затова ще го изключа чата. Аз съм се го изключил, не виждам кой ми пишат. И аз съм го изключил, да не ви пречи, приятели, заради вас го изключвам. Ти колко имаш? Сега ще кажа, чакай само да го набера. Имам 45 необработени. Ти имаш много, е. Аз имам... В смисъл много малко, нали? 39. Ама брезово. Или на българска как е там. Да, брезови. И хора, в другите епизоди ще се включва един наш приятел. То може да са двама, които ще се включат наши приятели. Не се знае. Не се знае, може да единият да не иска, защото аз го познавам много добре. Бяха се скарали наскоро тук. Не сме скарали, просто той има много претенции, ти го знаеш. Оправдава се. Той, другия приятел, който участва в YouTube, се казва KillerBoy.bg. А другия няма акаунт. И той няма акаунт, това хакито. Аре, хаки, ние да влизаме. Аз се изгубих. Аз имам стаки 10 необработени. Аз имам стаки 18. Аре, да влизаме вече, имаме доста. Аз пиша Home само. Не, аз няма да напиша, защото ще трябва да го запушим от някъде. Само да... Да, в Home аз сега отивам да го запушвам. Добре.
Какво е? От хома. Това не го запушвам. Ето хома съм. Кой ме бие, бе? Омага! Зомби ли? О, зомби ми скочи тука. Оу! Респрейта на едно голд шлем. GG, брат. Румба, Оу. аз го запуших. С голден шлем ли? Да, бе. Аре, аз оставям половината на всичко в честа. Чули? Да. Аз тук си взимам само пържолките. И тинтито оставам. Гледай малко храна. Добре, къде си? Тук, ти в нивата ли? Слез долу аз. А? Слез долу да правим често, аз съм. Къде си? Дай. Хора, ако се чудите защо ми избягам, защо изведнъж затворих, ми се рестарт на компа. Да. Ма какво да се прави? Как имам 40 честа? Да. Да, аре. Ще си ги разделим 20 на 20, да ги разтурим тук някъде, ама Аз да... имам 18 съм, баси малко. Ами ти слагай. Ама тук да не са много събрани, брат, защото грозно ще стане. Слагай ги един върху друг. Все пак е тестрам, нали? Мгм. Не ми бачка. И кому има дерево? Дай малко честове. Дай честове. Кой? Румба, О, добре стават епизоди. Румба. и пак се връщам. И хаки, дай да таковаме, дай да копаме. Аз какво правя? Аз намерих. Човек имаме. Че имаме. Чай се. Бъркал се. Че имаме айрен добре, ама диаманти не можахме да намерим. Човек. И седам. И приятели, пак се върнах. Сори, че толкова много спирам да снимам. Ама имам малко работа, както знаете. На всеки му се случва. Според мен. И хора, според частта на епизодите, цялата мина ще е изкопана до последния епизод. Ще е изследвана от нас. Омага! Знаеш колко айрон намерих? 53. Добре, браво. И съм точно под теб, идвам пред тебе. И след малко ще свършим. Без да ви казвам кога ще свършим, нарочно е така, няма да ви казвам само. То само ще се спре. Аз ви обясних защо. Ще има и епизоди на други сервери. Аки ти кой левел си в Майнкрафт, бе?